записаме. Здравейте, приятели, ние сме Пегекрант БГ, аз съм Острието 2001. Кажи си С името мен ти, записва... с мен записва Кристиан, моят приятел. И в момента ще ви покажем новости в Minecraft 1.6.2. Ще Така, бъде на значи, Creative. той се казва в Minecraft Edge 2001, няма смисъл да го превеждаш на български, мисля, че хората са достатъчно умни. Пак аз съм такова, и не се пише така туториал, всъщност да, така се пише браво. Аз съм Криси РД или Кристиян, тук той е Павел. Така. Добре, А, ще го направим на супер плосък, за да може в да... момента Павел записва, Edge записва, защото моята RAM е твърде малка за записване, така че само той ще снима. Да Това правим ли наш... продуктово позициониране? Можем ли? Не, забранено е. Трябва да ни платят първо. Значи, това е нашия първи клип, ние сме нови в това. Така, в момента ще кажем новостите в едно шоу. Слънце! В принцип, мултиплеер ще играем двамата заедно, само на 1.5.2 и много рядко ще снимаме на 1.6.2, тъй като аз 1.6.2 нещо лаунчър е бъгъв и... Неговия компютър е скапан просто, така се нарече. Какво сега ще се хвалиш, че имаш нов компютър ли? Да, ще хваля в клипа, в който Тъй си записваме. на креатив, айде сега, пускай да покажеш новости така. Една от новости, Кажи първо килимите, която хората килимите. много искат е конете. Ще взема една броня за кон. Ще ни Седло. трябва естествено седло. Сега ще. Чакай, Бам! Имаме вече кон. чакай бе, всъщност хората не виждат. Как го спална? Кога го спална? Не е без седло. Първо трябва да седнеш отгоре. Не, Знам. виж сега как се... Значи трябва да ви е празно инвентарито, къде е две ръката и трябва с десния бутон да кликате на коня, докато се появите едни сърчица, за да можете да го опитомите. В момента хората много не виждат. Появиха ли с вече сърчица? Не, чакаме. Да знаете, че трябва да изчакате доста време, защото понякога ще въхвърля 500 пъти. Аз на мен така. Конете са доста инатливи. Мен един път, като играхме, стана още на третия път. Мен пак веднъж ми стана на втория. Ама понякога... О, да, излезе. Яко. Ето и сега, като натиснеш виждаш инвенторито на самия коня. кон. Ето вече Ето това имаме беше седло. седло. И И естествено броня искаме мога. една диамантина броня и Всъщност, гейта. служи един крафтинг. Първо покажи килимите. В момента да ти кажа, хората много не виждат, защото ти се бъгва. Така. Знаете само, че аз в Може да слезеш от коня. Така, за да слезете от коня, трябва да натиснете левия L-Shift. shift. И има още една хубава Кажи първо новост. килимите, бе. Килимите Не. покажи. Има ли, с който Вземи може ограда. да си вържите коня. Също така ви трябва и ограда, за да може някъде... Ако го вържете само така и тръгнете да ходите, той ще ви следва постоянно. Ако да го вържете на едно място без както да може да бяга, умре с вас. да. Ще Ако напишем искате да Creative го Fence. вържете на едно място да си... Аз вече видях фенса. Нищо. Ако искате да го вържете на едно място да седи, може да използвате фенса или оградата. Слагате и натискате с десния бутон на Ето мишката. вече няма да избяга, той тук завинаги с мен. Сега, Ако ти бъгва да лошото ти е, кажа. че ако спалним хорс, с този спаунър се спаунва и магаре. В момента спал на муле да ти кажа. Не, Спал на муле. Това е муле. Мулета. Муле, бе, виж това е муле, виж това е муле. Спал на муле тук що. Не искам да го направя с тестен бридинг. Само де трябва Ето това е муле. трябва да спална магаре. Спалните коне или размножавате конете, което още не знам как. Трябва и когато те се спалнат, може да ви се спалне някой малък кон, бебе кон. Да. И за да порасне този бебе кон, трябва да го храните с ябълки или Златни жит. ябълки, златни. Не е задължително, може и с Не, обикновени. само златни. Демонстрирай. С обикновена демонстрирай. Да видим. Спитена ябълка. Дали ще И с стане? жито също може. Не, с жито съм пробвал, не става. Виж, Ето с десния бутон. ама става по-бавно. Да, ама расте, а пък ако има също ново блокче, което е житен блок. Като High сложите... Виж с Да, златна ябълка хей колко блок. става. Така че... Виж, по-бързо става с златна да, ама ябълка. хабиш злато. Така че при таковата, при новия блок, този хей блок или някакво житен блок пшеница, блокче от пшеница, ако го дадете това блокче на коня, той... Да, това е магаре. Само така, от толкова много време, така и не научих как да им слагат съндъци на магаретата. Не се слага на магарата, а на мулетата. Не, на магаретата се слага. В 1.6.1 е с магарета.
Обаче в 1.6.1 бяха добавили конско седло. О, да. Я натисни Е, за да видим инвентарито. Да, то се слага само седло, което също ще трябва да взема. В 1.6.1 бяха добавили конско седло специално само за коне, което може да се крафтва. За разлика от прасешкото седло, конското може да се крафтва. Което се намира само в съндъци. Обаче вече не може. Така, Павле, изчакай за мъничко. Ето, вижте, вързах сега и моето магаре, което също ще може да... Сега вижте какво става. Вижте ли ето тази ябълка? Цак, цак. Бридинг, бридинг. Оп, това е муле. Муле! Дай го нахраним малко. Така, Да върнах се. Оп, веднага издаха сърчица. Аз ще ви Да, покажа. то обича. Вземи ми още едно седло. Къде си е? Къде отиде? А ти ли си? Ти си е? Малко ти бъгва, малко лагва. Еми, не знам що. Моля да питам, защо не слагаш... Ако аз, тъй като не съм пробвал, бях видял и мулета беше спалнал. Виж, нахрани мулетата да пораснат, пък Не. искам да... Дай ми коня, бе. Не. Сложи го така. До сега никога не съм виждал мулето как изглежда с честове, така че много коня е върза, бе. Така, Не, значи, това са покажи новата добавка килим. Дай на блок Мартин, моля ма. Виж, карпет. Не бе, на блокчета го търси. Вайти. Да, така ме по-лесно. Оф, ти сериозно, ти само пишеш, не знаеш. Да, това са... Вземи там едно-две Да, килимчета. да кажем, това е от... То се прави от... Бяла вълна, точно този има и се прави... То се прави като pleasure плейта, слагаш двечки, само две едно до друго и това е. Две блоки. Е, това е. Това е много Само добро. дето това не действа като pleasure play. Така, аз научих едно нещо, с което можеш да именуваш своите коне. Напиши name tag. Name tag, нали? Name Това tag, да. беше. Трябва само да name кажа tag. за мулето. Оп, сложихме вече чест. И сега... Като седнеш отгоре му и натиснеш в момента E, мога да си колекционирам всичко, което съм си взел. това вътре е в мулето в момента. А в момента самото муле, ето както виждате честа, така съм виждал страни. Се ночи вътре в него. Да, то е вградено. Да, това е механично муле. Да, робот вградено. Name tag. Напиши го, ако искаш. Мисля, че беше някъде вдолу. Ето го, ето. Да. Така, Name tag. значи да обясним сега Обаче как се забравих ползва. как се ползва. Наковалня ти трябва. О, да. Нищо. Значи, вземи първо наковалня. Добре. Този name tag не може да се крафтва, може да го имате само В на дънжени. Creative. Да, и да го намерите в дънжени. Защото той не може... Така, сложи го сега и отгоре на name tag, където пише, трябва да напишеш името му. Така, как Бъди- искате да се казва вашия кон? Така, само да кажа, този name tag действа за коне, действа за кокошки, за крави, за... Може да именувате и зомбитата. Сериозно ли? Това не го Да, знаех. да, гледах едно клипче, дето един казваш се name казва tag. туториал този с кон. Слушай сега. И този, да, може да именувате. И този така, Туториал, как се казваше, туториал. бе? Да. Казват И туториал. може да именувате селяните, може да именувате зомбита, скелети, може да именувате чудовищата и всякакви животни, и всякакви чудовища. Може да именувате всичко живо. Мисля, че освен това вас. вече новости, естествено. Не, чакай да помислим. Разгледай. За конете. Чакай, има също една нова Те новост. са замислени за се крафтват, но след това са решили да не се крафтват. Всъщност крафтват се, аз знам как се крафтват. Да, също да, но са отказали. Вече не се крафтват, ти може да се Така ли? крафтват. Да. Я, пробвай. Трябва Ето. ти, чакай, 3, 4, 5, 6. Знам какво ми трябва. Вземи там айран, найди айран броня ще направим. И едно вълна. Дай само да спомня. Той са долу, на пръчката. Да. Дай напред диамантена, така. И виж не, покажи долу на това пръчката. Пръчката пак. Лул ми трябва, лул. Някакъв лул. Добре, покажи вече чар кола е по-различен от обикновените въглища. О, забравихме, имаш и една новост. Ето покажи чар кола е Да, различен. вижте как изглежда. Има още една новост, каза се Call Block. Не може да се прави от... Като може- сложите 9 кол в крафтинг Ето видите ли, тейбъла, така би трябвало да може да се крафтва броня на код, но вече. да, не става. в версията 1.6.1 можеха да се крафтват седла на кон, те са И отделен. вече времето ни изтича. И- Надяваме се да ви хареса този туториал. Чакай да И- покажи. Не може, нямаме време, Кристияне. Хубаво, ще направим друго клипче друг път, скоро ще Да. го чакаме, така че чао. Чао.